Здравейте, казвам се Евгений Иванов и вече 3 последователни години провеждам така наречената херудотерапия или лечение с медицински пиявици. Процедурите се осъществяват под ръководството на доктор Фарида Алиевна Кълбахани, която притежава нужните знания, квалификация и компетентност. Кръвоносната и лимфната система на човек представляват затворена система и използването на медицински пиявици дава една възможност за нейното прочистване. В слюнката на тези уникални същества се съдържат над 200 полезни ензими и съставляващи, които са изключително благотворно влияят на човешкия организъм. Благодарение на лечението, което извърши под ръководството на доктор Кълбахани, нормализирах кръвното си налягане, което беше високо, подобрих чувствително работата на коленните си стави, подобри се цялостното ми физическо и психическо състояние. Лечението с пиявици е известно още от древността и то се прилага и сега в някои страни с развито здравеопазване, каквито са Франция, Англия, Германия. Пиявиците се използват не само за профилактика, но и за следоперативно лечение на пациента, където чувствително се съкращава болничния престой на пациента, намаляват се разходите за неговото обгрижване и в крайна сметка резултата за пациента е положителен. Аз приветствам усилията на доктор Кълбахани, която се опитва да наложи херудотерапията и тук в България. Очакваме от Министерството на здравеопазването да предприеме нужните действия, да изучи положителния опит на въпросните страни, да събере нужната информация и да регламентира използването на медицински пиявици у нас.